кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Няма да има закриване на градински групи в община Петрич, независимо, че по-малко деца постъпват в първа възрастова група. Това е обобщението на финала на кампанията за прием, направено от ресорния заместник кмет Нина Попова. 7 са детските градини в общината, от тях 5 на територията на града. Съгласно правилата, които са в нашата наредба за приемане, преместване и отписване на деца в детските градини, класиране на деца за първа възрастова група имаме единствено за град Петрич, тъй като тук имаме повече от една детска градина, която приема деца в първа възрастова група. Заявленията вече са приети, обработени, имаме информация колко деца са заявили посещението си за първа възрастова група от учебната 2023-2024 година. И петте детски градини, които са на територията на град Петрич, ще приемат деца в първа възрастова група. Към момента свободни места има единствено и само в детска градина номер 3 Слънце и в детска градина номер 2 Здравец. Като в Здравец свободните места са благодарени на пристройката, която очакваме живи здрави в началото на новата учебна година да бъде официално открита и точно в тази нова постройка ще имаме още свободни места. За града приблизително 10 градински групи ще приемат деца в първа възрастова група. В селата каква е тенденцията? В селата, както между другото и тази година и в града, децата са по-малко. Набор 2020 година са по-малко родените в сравнение с предходните години и то броя на родените е близо 100 деца по-малко. Така че и в града, и в селата очакваме по-малък брой деца в сравнение с предходната учебна година. Нямаме закриване на градински групи, извинявайте. Свободни места по села имаме, както и разбрахте, че и в града все още имаме свободни места за първа възрастова група. По две градински групи има в селата Марикостиново, Коларово, Карналово и Кавракирово, като в една от тях ще се приемат деца на 3 годишна възраст. В село Първомай има обособена самостоятелна група за прием на деца в първа възрастова група, допълни заместник кметът Нина Попова. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.